О, това е безплатно, не му повярвам. Това е безплатно. Безплатно. Нещо е бе... Кво? Истия бе? What the fuck е това, бе? О, това са не малки демончета. От тия трябва да бягаме. Тук Това е историята! Да, където като... Леле, брат, ти са едно откри Америка, да. Фото ми книга. Ева не ми даде. Това е историята! Я ви им поставям. И това е май Елмира тая. Умира, бе. Елмира тая, дет буквално така се казва. Да. Ние минали път в края на минута игра не биха чекия, просто и то. Чатов, идвай. Чатов. Аре строиме. Чатов. Той е купом. Брат, това не ме кефи. Аре, Чатов да е първи. Чати, къде си? Ето го, той е първи, така нече. Аз ще краучвам мен месо. Аре, чатка, матка. Аре, чатка. Къде е чати, мати? Брат, аз като играме с Чатов, имам чувство, че игра с малко бавно развиващо се. Малки ми братовчет само. Сашо, ти си с лантра на другите, ще не после, окей. Добре. Аз съм при чатката, бати. Той стои просто момчето като... Чатката, матката. Аре чатка. Аре, бе, Чатов. Мати NPC. NPC. Той ходи 2 метра и замръзва момчето. Наляво има светлина. Какво е това? Дай надясно, не ми харесва светлината на там. Винаги надясно, бе. Дай чато. Леле. Опа, как си сплаши Спайдерман, бат. И двамата ли са там? Да. Fuck off. О, има карта вече, имаме карта. Дай. Къде? Play Skull. Тук са скъловете. Чай, някой трябва да е карта, мен, а друг да е с фенера, брат. И третия да е Чатов. Добре, окей. Да, почти съм сигурен, че сме там. Какво е това? Чатов ме Чатов умря. Че се него. Чатов, какво видя? Чай, един голям... Виж ти какво видя, бе? Един слендърмен, то нига ли видя? Виж ли, той е травматизиран, не му мърда. Чатов, тук ли си, бе, СОС? Под водата, момчета. Той се дави. Съвземи се. Абе, любопитен. Питаме този въпрос. Елата и тук на Джон Стерна. Има отбивка. Сега сме ето тука, вижте. Момчета, върнете се. Къде си? Аз съм зад вас. Сега Чатов, върни се. Виж, не сме на тука, обаче просто го видях. Значи, мисля... Не съм сигурен. Ама май сме на тука. Окей. Да, ето виж, тука където бяха нещата. Чай, добре, тук вече мога да се ориентираме. Да, ето, значи добре. Брат, има пара съм. Добре. Значи, сега отиваме Трябва да отиваме надолу. Значи, Трябва да отиваме надолу. Е на тука. Защо не надясно надолу? Към първия скъл да отидем. Надясно надолу. Да, не сме ли ето на тука. Добре. Да, тук на всеки слантър да видиш и сте толкова. Къде сме ние? Е на тука. Чато влежит го твоим съм някакъв полюко време от радиото, брат. Чатов, мъгни си, ще мине дебел пръст от микрофона или нещо такова, не знам. Добре, бе. Refill. Equip Tracker. Какво е това? Майка ти да е. Note, I have created this device to track the monster. Боже. Бати Paper Chaser-ите, бати, това бива, ама няма. Какво трябва да направим с този скъл? Я да отворя картата. Скъл 1, скъл 2, скъл 3, какво да ги правя тези скъл, да ги целуна ли, бе? Аре да хринти, момчета. Чатов, чух само ведра, момчета. Не си използвай цялата стамина, ще ти трябва.
Ето ме, бате. Леле, бате, спринтьора, бате, то футболист. Миньор Перник биха ли ви? Не, ние бихме 2-1. Какво лъжеш се? Има хартит. Има какво? Хартит. Пак не го чувам. Мале, Има хартит 2. пак не го чух. Не знам, показва честно. Имаха тит. Ами ти? Има си говоря по тиза. Не да чувам, честно. Ще намери някакъв много... Намерих таблета, брат, от другата страна. Какво? Тук на масата. На пикник масата е, брат. Майко мила. Place. Oh Okay. fuck. Below this tree lies a water. На мен не ми изписва нищо. Казва, че. What the Като fuck? капан, бе, брат. Find a place... Find and place monsters close on the pillars. Ето. Чатов, вземи ги. Чатов, сега вече монстъра със силност е пуснат, тъй че... Да, вече Да, монстър внимаш. е пуснат. Да се пуска, бата. Holy fuck. Майка ти мръса! Уби ме. Верно ли? Окей, разпалвам се. Бат, бат. Тук съм. Скрих се в дърво! Добре, ела, Сашо, ела. Брат, аз се насрах. Трябва да намерим Чатов. Много гледам някакъв 3 метра. Идва към тебе и... Фон от тебе, буквално така те гледам. Ето го чата. Този седина. Къде сме, бе? Значи трябва да отидем там, където той беше, наляво. Наляво трябва да отидем. Браво, Чати. Браво, Чатка. Леле, винаги съм обичал твоята матка, честно. Цветков, ела на тук. Трябва да отидем на тук, където той беше, не се е бавам. Той Чатов е MVP. Ули фак. До теб ли е? Да, сложи последния До скал. мене. Сложи последния скал, аз съм на въртяшко се. Enter the world below the tree. Не, чакай. Кое ще има на дърво? О, аз го ентернах. Какво става тука, бе? Еле, не съм виждал красивото лице на Чатов от толкова много време. Майко мила, я прочети това, моля те. Я? За публиката. Чатов, да, я го пречети. Пречети го, Чатов. Нека съм. Вода. Еле, брат, каква е тази девина с водичка. Но ме кефи, в тези истории няма нищо общо с първата и втората част, брат. Никакво. Къде отидох тебе? Абе, за какво имам вода? Ето тъпанарите, брат, какво само крачват, виж ги олигофрена. Който Какво олигофрен, искаш, кой бе? крачва. Какво искаш? Брат, Чатов е някакво камикадзе. Тук има момиче. Трябва да е страшно, ли? От това момичето в началото на пред буса, което беше. Право. Къде е това момиче? Вдясно. Да, отивай да бе, хей, изчакни. Тя е нормална. Какво? Ма имаше ни кървави очи. Ети лотър, бе, пич. Брат, си се целувал. Оф, бат, трябва да я филопнем ли? Да. Where is this bitch? О. Анна. Оф, бате, тая пак е Аз не, казах, брат. тази е курвата. Брат, сега какво ще правим? Бягаме. Сашо, помощ! Сашо, помогни ми. Сашо, помогни ми. Сашо, помощ. Сашо, брат, сам си. брат. Обърни се. Майко мило, не знам какво става тука. Holy fuck. Краучвай тука. Вече не ли изгуби? Не знам, аз продължавам, аз ти нямам. Сашо, директно за тебе съм. Лабиринт, уникално. О, fuck.
Сашо, изгубих се. Сашо, брат, да не оцелеем. Аз го минах. Май. Оп, never mind. Тя ме уби. Sorry. Аз го минах. Къде си? Спамваш ли се при мене? Брат, знаеш какво стана? Легит. Да, What? добре. Брат, легит. Бях директно за тебе и легит се завъртях за една секунда и толкова тъпо направен мапа, че не мога да различиш къде си. Майско, аре на тук. Аз ти казах, тази Ана е кучката, ти викаш, брат, момиче, под какво да те е страх? Мафака, нали сега бягах, бе, няма... Отивай до нея. Брат, и мазната коса, бате сес. Брат, не искам Трябва да е аз. прошена. Аз не искам да го си говоря с нея, не я харесвам. Вау. Какво стана? Не очаквах. О, Аз фак. не видях какво стана, буквално главата ти беше пред мене. Просто се обърна. Ето сум намира, please, need to help us. Ти. Аре от тук. Не мога, няма значение. Да, бе, да отваря вратата. О, фак. На къде? Напред, надясно е минало нещо. Ама напред има стъпки. Раджайл, Ана, това Дидо силно го направи, сега се игра, брат, честно. Шибаня Дидо. I need a key to open his door. О, фак, да, тук няма повече. Брат, мисля, че Да, не. буквално излезна нещо от тъмнината си, мисля, че е Анна. Там, който е. Бате, това не съм изплаща, няма те лъжа. Може да скачаме вече. О, ела Сашо. Мам, What the fuck? мъртъв ли си? Какъв е този звук? Не знам, нямаше нищо горе. What the fuck е този етаж, бе, брат? Ево на Не. Архитект. Това е Secret Door, виж. What? Абе, Да, това е Secret Door, аз си казах. Лошо ще минем от тука. бате, не нормално да се. Мамка, идва вдясно. Скачай вътре, Сашо. О, фак, тук е дупка. Нали знаеш, че ние трябва да отидем долу? Скачай. Не трябва. И това тук е друг Secret Door, май. Не, нищо не. Окей, аз скачам, бате, fuck it. Не можем. На тука. Ки. Намери ли го? Да, кият. Мамка му! Брат, насрах се. Оф, изтече ми фенера, брат, не виждам нищо, разбираш. Аз не съм го отварял даже. Мен ми е на макс. Ми отвори го тапак. За кой го пазиш? За лоши времена. Сашо, къде си? О, брат, това ме се слуша обаната веднъж, ама имах разстройство. Какво се случва? О, Murder Boys. That money go where I go. Smoking on gelato. Foreign car, swerving pothole. Bad bitch, she fresh